100 000 българи от Молдова, Украина и западните покрайнини да се заселят в запуснатите села у нас, за да се преодолее недостигът на работна ръка. Това предвижда планът за връщането на нашенците, който в петък бе представен от президента на КНСБ Пламен Димитров, на работодателските организации и правителството по време на Националния съвет за тристранно сътрудничество на Учи 24 часа. Идеята е държавата да купи на ниски цени запустели къщи и да им направи лек ремонт. Те трябва да имат и собствен двор, като така завърналите се българи ще могат да развият и малко стопанство. Къщите обаче трябва да са разположени в населените места, които отстоят на не повече от 50 км до голям град. Така бизнесът ще може да ги превози до работното им място. Транспорт до работа за живеещите на такова разстояние се предвижда и в момента по финансиране от Агенцията по заетостта и програми за борба с безработицата. Жилищата ще се предоставят за конкретен период от време, в който сънародникът ни да работи в страната и след това да му бъде дарено. Министерството на образованието и науката публикува за обществено обсъждане разработените проекти на учебни програми за профилираната подготовка на гимназиите, която ще се придобива в 11-12 клас от учебната 2020-2021 година. Учебните предмети за профилираното обучение са 15 – математика, български език и литература, чужд език, информатика, информационни технологии, история и цивилизации, география и икономика, философия, биология и здравно образование, физика и астрономия, химия и опазване на околната среда, музика, изобразително изкуство, предприемачество, физическо възпитание и спорт. В разработването на програмите са участвали университетски преподаватели и учители, съобщи пресцентърът на Министерството на образованието и науката. Новите учебни програми ще дават не само теоретична подготовка, целта е да развиват и социалните умения на гражданите и културните компетентности на учениците, да подобряват уменията им за изразяване чрез творчество и да усъвършенстват дигиталните им компетентности. Онлайн търговията в България нараства до 664 милиона евро през 2018 година, сочат данни от Европейския доклад за електронна търговия. За година ръстът на пазара е с 30%, обявиха от българската e-commerce асоциация. Сред основните потребителски желания за подобряване в онлайн търговията в развитите европейски държави са скоростта на доставка и отстраняване на техническите повреди. В България само 6,9% от онлайн купувачите смятат, че времето за доставка може да е по-кратко, а 1,9% докладват за техническа грешка в даден сайт. Удовлетвореността на онлайн потребителите в България е изключително висока. Над 1,2 милиона са онлайн купувачите в България през първите 9 месеца на годината. От българската e-commerce асоциация посочват, че потребителите могат сами да избегнат евентуални злоупотреби, като игнорират сайтове без нужните атрибути, име, адрес, юридическо лице, телефон, имейл и избягват оферти, граничещи с фантастиката. Например, не е реално да се предлага стока с 90% намаление от сайт, без възможност за връзка и контакт, без отзиви и препоръки. Луксозните имоти поскъпнаха с 15% през първата половина на 2018 спрямо същия период на миналата година, показват анализи, като най-високи са нивата на поскъпване в района на докторски паметник и централната част на София. През второто тримесечие средните цени за продажба на имот в посочените зони трайно варират между 2000 и 2400 евро на квадрат. Тези райони се характеризират с най-активен инвестиционен пазар заради многобройните сделки с стари апартаменти, които след цялостно обновяване отново са на пазара за наем или препродажба. В разрез тенденцията за ръст в цените или продажбите на луксозни имоти, засиленото предлагане на жилища доведе до спад в цените на наемния пазар в някои райони, като Драгалевци, Изток и Младост.